Roblox. Играем една игра, която не съм видяла и нея. Буквално аз дигам ръце. Когато виждате за хрони. Да, буквално тая е в кенефа. Не. Така. Това е някакъв затвор в Руми Кей-поп. Буквално в нашето училище гърми юбилей на ротове, 6-7. Между другото, опитахте да много вкусно на 6-7. Между другото, тази игра съм я играла, но с трите момичета. Добре, имената аз просто не гледам много K-pop Demon Hunters. Ами, гледам, просто се пускам по някой път да слушам. По някой път се пускам да слушам някакви бредни ротове. Буквално много ми харесват. Любим ми Блейн рот. О май гад! Тунг Тунг Сахур и 6-7. Да, 6-7 и сега. Ама какво ми излиза постоянно? Не искам това да ми излиза, защото ми пречи да играя. Окей, сега. Не. При какво ми става? Може да ги играя. Просто ако беше в реалния живот, просто аз това просто ще да си издържа годината. Надявам се да не стане в реалния живот, защото никой не ли иска. Колко съм яка. Сега ще се опитам да избягам от Руми, само да не ме хване. Ето я. Сега просто. Защо не мога да взема този ключ, бе? Аз просто не се замислих съм него. Така, ще мина. Там има някакво килерче. Не. Въобще няма да си помисля да влезна вътре. It's a TikTok, so sweet, so easy on the eyes, but hideous on the inside. It's a TikTok, so sweet, so easy on the eyes. Тя буквално ме следи, май. Тя няма как да не следи. Знам. Ето този просто ключ не мога да го взема, не мене. Ето този, който е на картината. Много искам да отворя, но не мога, защото ме е страх да взема този ключ, защото ще ме хване. Мисля, че втори път няма да мога да успея. Трябва да е нацеля, когато е просто много далеч, когато е в края на играта. Ето я не я. Сега, кажи ми как да сляза. Вижте тая. Ходи там. Ходи. Бре, защо не я пипна? Тя просто така си стои, вижте. О мага. Тя човек въобще не я пипна. Вижте я. Не, това не е възможно. Вижте, тя просто не я пипна. Оф, защо това ми бъгва? Но тай какво прави там? Имах един късмет, когато играх тази игра, че това си беше отворено, но дори другите... Имам шанс да избягам, но не знам какъв е. Ако знаех, мислехте ли, че нямаше да го направя? Не, щях да падна за малко, бе, хора. Как да го направя, бе, хора? Мен ме е страх от самата Руми. След. Какво да правим? Това му е купил. Този скин по принцип много ми харесва.
Намерих една разлика между нас и двете. Аз имам синьо. Тя няма, защо нямаш? Добре. Добре. Руми, може ли да ми подадеш ключа? Хайде бе, отвори се глупаво нещо. Отвори се глупаво нещо, че ми писва от тебе. Хайде бе. Може ли да го използвам? Не може. Просто сама се говоря, хора, защото... Това е ненормално 2 часа тук да седна, а ние... Хора, ако Руми ме пипне, това видео свършва просто. So sweet, so easy on the eyes, way hideous on the inside. It's a TikTok. So sweet, so easy on the eyes, way hideous on the inside. It's a TikTok. So sweet, so easy on the eyes, way hideous on the inside. Никога не се отказвайте. Yes, успях. Вау, сега ли се намери да се отвори, бе, брат? Сега това тук какво да правя? Трябва да вземем да рожим в кенефите, да. Сме в този кенеф. Той е кенеф. Браво. Така, хора. Трябва да само... Купая. Малко стара. Малко древничка. Ще се опитвам се. В последния момент веднага да падна хора направо. И се казах, ако Руми ме пипне, аз съм много. Ще се запомня. Може ли да се вземе Руми скин? Не мога. Защо? Добре, така. Как ще мина? Просто това звучи много СМР, но не е хубаво. Намерих начин, така. Сваляме се тук. Не намерих никакъв начин. Окей. Така, сега. Вижте тази как е стигнала. Аз просто не ставам за нищо. Не, махай се. Хора, стискайте ми палци, за да успея и пишете в коментарите следващото видео, коя игра на Roblox искате да играем. И всъщност ми напишете в коментарите как се казвате в Roblox. Какво ме чакаш? Окей, вижте сега. Вижте. Ще успея. Няма да успея. И вижте. Не, всъщност. Не знам. Как се спасих, бе? Аз мислих, че вече съм много. Вече съм. Рождения ми ден е скоро на 17 март. И очаквайте нов сериал в БГ Красимир. Окей. Стискайте ми палци, моля ви се. Ще успея. Yes. Къде се минава сега? Разбрах. Сега само една грешка да направя и аз съм направил. Ще успееш. Сега. Стискайте ми палци и ще викам. Ще успея! Вау!
Тая игра не е за нерви. Ще успея! Хора, много буквално трябва да излизаме сега. Не, аз не знае буквално как да играя почти тая игра. Мат, какво сме, че аз съм същата. Окей, ще успея. Окей. Няма да успея, няма. Тая. Абе, мърдай. Значи, хора, колко се нервирам, просто няма да си на идея. Здрасти, хора. Значи, хора, ако не успея, просто не знам. Но не трябва да се предаваш. Ако хора, сега ще чудите какво пада, знаете. Телефона. Писва ми от този телефон и от този тъп екран. Защото направо ми забива всичко. Така, ако играеш, ако успея направо... Не успях така. Невъзможно. Невъзможно за тези хора, които не знаят как да си играят такива кей-поп игри. Хора, направо не знам какво да правя. Окей, ще успея. Окей, чакайте. Малко да почистя с въздух. Ще успея. Малко филмарско. Щях да падна, мамка му стара. Така. Ще успея. Ве как да не... Така, хора. Окей. Искам нещо да направя, не мога като нормалните. Хора, меко това го игра 20 пъти, даже не знам колко са. Не знам. Май ще гледам нито за това, мека карамел. Хора, също и братовчетка ми Камелия има Roblox. Не знам как се е писала Камелия 087 май беше, не знам. Хора! Запаля. Хора, просто от мен чао. Ще има втора част. Не знам кога. Ще ви съобща.